приятели, днеска сме тук къщата, където си снимаме видео и клиповете. Елате да ви разходя тук отвънка. Тук е терасата. Имаме тук едно място, тека може да се гледаме отвънка. Ето вижте тук е местата. Тук е компусите са. Елате да ви разкажа и вътре. Ще снимам Рико. Гене. Мами, куче, чакайте само да го намерим. Къде е той? Покажи. Гене, после покажи. Я, после покажи. Ваня, не. Тука. Не, къде? Кажи, че е малък непослушко. Малко е непослушко. Това не е нормална работа. Чакайте. Трябва да го вземем. Чакайте. Как трябва да го вземем? Но оттам това не е въобще хубаво нещо. Чи такова? Чи такова? Ето го приятела мен. Дръж го. Ай, качай се, ще набия. Айде. Дай да го държа аз. Айде, Дай да го хвана. Давай, трябва да имаш хубав кадър. Ето го. Непослушкото. Ти защо това там, бе? Ето го имаме приятел, който спасител. Ела да го преберем, ако искат. Да, я да снимам. Ела да го преберем, ако искат да искат. Ето го. Да, ела че. Хайде. Не съм бил, бе! Това е най-лудото куче, което съм виждал. Ако имате по-лудо куче, напишете или пишете, ако имате куче или котка. Снимаш ли, бе? Ела? Вие от предишните видеа сте разбрали как се казва. Сигурно, ако сте ги гледали на шорт, ако сте ги виждали, сега приятеля ми. Ще го преберем ли? Стои. Окей. Пак да не отиде там само. Ето, тук се отваря една кухнята. Или ако искате, пишете, ако сте били ютубъри, как може да си обработим, да си сложим, например, някоя музика, защото ние сме още малки. Ето, тук научавам. Тук съм аз. След малко ще се качи другото шорт. Това видеоклипо, вие когато сигурно гледате, сигурно ще видите другото. Да, където ви показваме как се казва нашето куче. Да, тук има една спалня. Пишете, ако искате в коментарите. Тук е едно място, където тук си един пие. Тук където си изкарвам го пие, тук врата, тук може да влезете. Ето, вижте, ако искате, ни вижте гледката. Сега ще ви увеличим. Ето, там детската градина, там някакъв пичага на Мерцедес, Меркендес. На Меркендес, там е едно училище, тук е едно Ауди. Ела, че сега тук имаме една туалетна. Е така, туалет. Чон ги взел, ма Айде. Ела, Тоня, ако искаш, ще продължи. Така. Ето го сега, моят приятел ще продължи видеоклипа. Тук е нашата друга спалня. Къде тук е делото? Ако не е много подредена, защото... И тук си правим още майсторук. И тук гледаме мача Ливърпул срещу Брайтън. Аз съм за Ливърпул, да ви кажа. Искам една буса. Ето ви. Тук имаме едно, дето му правим кунг-фу атаки. Ето тук имаме още една спалня. Та мечка такъв ритник ще набия, че направо аз съм съзнай. Оп! Айде! Оп! Чак си лесен, маре! Чупи са камерата, бе! Чай да му преберем, грачка. Ще тук имаме още една кантар. Отваря ли са тук? Отваря ли са? Не, батко, няма да ходи мистер Бранд. Ето го тук. Отвънка, където ви показахме лично. Скоро ще се качи видеото, където... Да, чакаме го, мистер брат. Чакаме го за канала ни. Тук ще ни е. И ще можете да видите как се казва кучето. Напишете кога ви е родено кучето или котката,
дали имате любимец, домашен любимец? Каква зодия и как се казва? Пишете в коментарите. Той се казва Рико, ако не може да видите друго. Ето го. Той се казва Рико. Той е на 7 месеца. Той е на 7 месеца. Непослушник. Кавалер Кинг Чарлз Шпаньол. Той е Везни. Той е зодия Везни. И е роден на 29 септември. Извинявайте, ние още не сме били много ютубър, така че съжалявам. Тук имаше един път един басейн, тук един баскет, тук басейн, тук имаше една топка, порасна растението Гошо ще го кръстим Гошо. И тук, когато стане лятото, чакайте видеоклиповете с басейна. Да. Чухте ли, да? И искаме сега двамата да ви направим едно приключение. Да сте живи и здрави и да ви благодарим, че ни последвате до края на живота. Само сме с вас. Довиждане! Бъдете живи и здрави, учете и изкарвайте хубави оценки. Чао!